Ето, това са мрежи на язовир Искър. В 5:30 си ги пускат хората и вечерта към 12 си извадят 500 кг 1 тон рибка, продадат си ги по 5 кинта и си скарат 500 лева. Бързи парички. Само вижте, то още не знае за какво става въпрос, как гледа жално мрежара. А? Ти знаеш, тая мрежа до онова шишеле е чак там. Не знам къде, ама беха тук с така по-голема лодка. Ти що ми викаш, гледай там да не... Това е захранка царевица. Викаш, гледай там да не фанеш шишето, че... Не, там има царевица, захранка, ела да видиш. Че... Ела. Викаш, гледай там да не фанеш шишето, че съм захранил. Да видим, чакай да видим, айде.